Какво става, хора? Аз съм Лаудуа и днеска ще направя един клип, в който показвам моето развитие. Това включва всички холмове, пари и други глупости. Благодаря ви за гледанията на предишните клипове и за 10 сабскрайба. Мисля, че даже са 11. И сега ще ви покажа моето развитие. Така, като започнем, значи имам 840 000. Сега започваме от холм. Това са мои честове. Аз живея с още 3 човека. Започваме от тук. Разни по-четворки, повече от Kit Legend. Тук мисля, че... Да, и това е мой чест. Да, ето, тук са повече брони, както виждате. Това няма да има рейд, но защото още не съм намерил. Ако случайно намеря, докато, нали, правя клипа, докато го рендвам, ще го спра и ще направя друг клип. Но за сега не съм намерил райд. Ето, тук има разни глупости. Мисля, че така. Започваме с PV-то. Това ми е PV-то. 64 вида глави, блокове, ябълки. Тук е една кирка, си паза мечове. И започваме, тук са фулка. Тук са ми само фулките. Така. Това ми е холма. Малък. Но за сега толкова. Доста добре защитен. Отвън. Много трудно ще се влезе, но не е невъзможно. Сега отиваме на другия холм. Така, Home Potions. Това ми е, мисля, че стария холм за полшани. Вече не го използвам. Да, тук преди си правих полшанки, вече не правя. Следващия холм Pigman. Имах пигмен ферма до преди един ден, но някой я беше райднал, но не е намерил тук отдолу, където ми беше всичко. Това е машина за repair скил, дигане. Да, друго, имам 2000 MC левела, ако напиша стат. Както виждате, това са ми статовете. Свордс имам най-много, Unarmed, Access ми е 300, Alchemy имам 400 почти и Acrobatics стигам. Така, следващия Home е Home Base, който току-що ви го показах. Home Ocean, който мисля, че е Ocean Temple, ако не се лъжа, някъде ето там. Да, ето я, Ocean Temple. Следващия Home, далече, не съм сигурен това какво беше. Мисля, че това беше Acrobatics ферма. Може да направя някой път туториал, ако някой се интересува, да пише. И ето тук падате надолу. В принцип имаше Beacon, това е при пигмен фермата, но някой като райдна е го е взел. Също взел и 3 стака даймон блокове от него и така. Следващия холм е Home Acro. Това е друга акробатик ферма, която направих наскоро, защото ме мързеше да правя с фенсове. По едно време тази с фенсовете не работеше. И направих една друга. Но ще направя и с фенсове. Това там ми е кактус ферма и скелетън ферма. Да. Home скелетън е ето това. Home Ride, не съм сигурен какво беше. Да, Home Ride. Тук някой беше започнал да си прави Home. И се хомна. Но като гледам, тук имаше разни брони в тези честове, не съм ги пипал нарочно. Но не знам. Следващия Home е Home Clay. Да, това си е Clay Biome. Ако някой иска, може да го телепортна тук да си, нали, да си фарми клей, ако ще му трябва за нещо. Мисля, че това, да, F-Home. Те спират сървъра, така че го покажа набързо, 30 секунди имам. Това е F-Home, защитени честове. И тук има машина за хелтки. Да, машина за хелтки. И тук има хелтки.
Мисля, че тук ме изчества с разни поршенки, тук леко лагва. Да, както виждате, тук има разни. И добре, мисля това е от този клип. Това беше горе-долу моето развитие до сега, каквото съм имал. Но не ви показах всички честове, но може да сетите, нали, брони, други глупости. И това е за сега. Ако намеря някой рейд днес, ще го снимам и ще го кача. Довиждане от мен. You're like Tony Hawk. Jimmy Hawk. Jimmy Hawk. We just walked in the building. What's happening, fellas? What's good, what's good? Does Mike Will still live here? He hasn't lived here for like 5 years. That's good. That's good. He ain't around here no more. Listen, check this out, fellas. You know what I'm saying? I know y'all the No Flake Zone. You know what I'm saying? I'm knowing about you. I work with another Ball Juice Entertainment. And listen, I know what you want. That's why you want some of these chains right here. I got a chain for you. I got a chain for you. Listen, I got thoughts. Not a thought, but a thought. I got a whole Rolodex full of thoughts. I got big thoughts, fat thoughts, skinny thoughts, ugly thoughts. And all I'm saying is y'all need to come on and sign with me. Hey! No limit in the bag, leaving niggas ill. Bullets punching niggas like a bag of chips. We got chopper shells bigger than a ship. Your bitch on me, yeah, she sucking dick, but I slap the bitch if she bite the tip. And I stay posted with a pole on me, cause it's roll on me, yeah, I got a grip. Got that red shit in the baby bottle, that's from at the Zen, yeah, I got a sip. And we camping out on the Oz block, why can't